Друга интересна функция на нашия сайт е възможността да ни оставите съобщение през нашия лайв чат. Той се намира ето тук долу, в десния долен ъгъл на всяка страница. При клик върху него се отваря прозорец, в който виждате вашето потребителско име. Нашата молба е да оставите и ваш телефон, така че да можем да се свържем с вас не само по имейла, но и по телефон. Ако са необходими допълнително уточнения във връзка с вашия въпрос, в този прозорец оставяте текста на вашето съобщение. Ето, попълваме някакъв примерен телефон. Текст на съобщението. И натискате бутонът изпрати, при което виждате потвърждение, че вашето съобщение е изпратено към нас, при което ние ще ви отговорим на посочен от вас имейл или телефон. Можете да изпратите друго съобщение или пък да минимизирате прозореца, така че да не ви пречи в използването на сайта. Освен през лайв чата, може да се свържете с нас и през секцията връзка с нас. Нека да отворим. Виждате, тук има карта, за да ни намерите по-лесно. Наши телефони са в горния ъгъл на всяка страница. Ето нашия подробен адрес, телефони, имейл за връзка и страницата ни във Facebook. Снимки на нашия офис. Имаме форма, през която също може да ни зададете въпрос. Просто попълнете вашите имена, имейл, накратко какво искате да ни питате или да коментирате и пълнете текст на вашето съобщение. По-долу има връзки към нашата анкета, както и към страница, където може да оцените нашите услуги. Призоваваме ви да ги ползвате, защото по този начин може да ни помогнете да направим нашия електронен магазин по-добър. Ето как изглежда анкетата. Тя се попълва много лесно и бързо, за около 5 минути. Въпросите не са много. Имате към всеки един от тях опция, освен отговор на въпроса, да оставите и допълнителен коментар. Виждате 8 въпроса, попълват се за около 5 минути. Друго в секцията връзка с нас е оценката на нашия сайт. Тя може да се направи от тук. Отново молбата ни да оставите ваше име, имейл за връзка. Нещо накратко за вашето мнение. Оценка от 1 до 5 за това как намирате нашите услуги, доколко сте доволни от тях. 5. И вашето мнение с няколко думи. С този бутон можете да го запишете в нашата система, така че ние да го видим. Ето тук отдолу има мнение на наш потребител, което може да разгледате. Всяко едно мнение се появява тук отдолу. Друга секция, в която може да видите мнения на потребители за нашите продукти и за сайта като цяло, е така наречената секция Testimonials или мнения на потребители. Тя се намира на заглавната ни страница ето тук. Можете да видите какво казват различни наши потребители за нашите продукти. А при клик върху името на някой от потребителите се отваря ето така. Този линк Testimonials можете да видите всички мнения на една страница.